Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които ни изпращате на нашата електронна поща. Юлиан Попов, търси коментар относно печелившите и губещите отбори в началото на сезон 2022 година. Според него големите печеливши, победителите са Хаас, Ферари, Алфа Ромео, а губещите са Астън Мартин, Макларен и Мерцедес. Тук мен е малко рано да правим категорично разделение на отборите по това, кои в крайна сметка са големите победители, големите лидери във формулата в момента и кои са тези, които действително са много по-назад, тъй като тези автомобили, които имаме в момента, създадени по новите правила, ще се развиват много динамично през 2022 година. И ще бъде много любопитен точно този процес на развитие, на подобряване на тяхното представяне и на това, в крайна сметка, може би в средата на сезона, дори във втората половина, да видим какво ще е разпределението на силите. При отборите, които разочароват със сигурност, поглеждайки към тази класация, аз бих поставил на първо място Уилямс, защото от Уилямс се очакваше много повече. Техният автомобил изглежда най-труден за каране. Дори този на Мерцедес е доста по-балансиран, независимо, че трябва да стои по-високо, за да избягва подскачането, за което също толкова много се говори от началото на годината. Макларен имаха проблеми с работата на спирачната система в Бахрейн, които постепенно започват да изчистват. Колата беше доста по-добра в състезателно темпо във втория старт в Джеда и да видим по какъв начин автомобилът ще се развива от тук насетне. Защото концепцията, която има Макларен, е различна от тази, която развива Мерцедес, която развива Уилямс, която развива Астън Мартин. Астън Мартин пък съвсем друга посока на философия на изграждане на автомобила има. И си мисля, че Макларен на някои писти ще бъдат в доста по-добра позиция. Постепенно наистина ще започнат те да показват едни по-добри резултати. За Мерцедес, разбира се, също очакванията са в точно тази посока, защото това е един голям отбор. Да, част от ръководството се смени, но все пак екипа през последните 10 години работи изключително добре и резултатите са на лице. Сега трябва просто да развие тази концепция, тези идеи, които имат, за да постигнат по-добри резултати. Кога обаче ще ги постигнат, предстои да видим. Така че мисля си, че не бива наистина да бързаме. Хаса с един доста, как да кажа, добре балансиран автомобил, но доста консервативно конструиран, който в най-малка степен се възползва от напредъка, който Ферари като цяло са направили и в задвижващата система, бих казал и в окачването. Аеродинамично обаче техната кола не изглежда така радикално построена, както част от съперниците, които аз мятам, че ще могат в малко по-дългосрочен план да извадят повече скорост от автомобилите си. Алфа Ромео също мисля си, че те за момента дори не използват напълно и капацитета на автомобила, заради толкова много повреди, които има при тях, което пък е следствие на пак едно преструктуриране, едно не съвсем перфектно сглобяване и работа на екипа за момента. Не могат наистина да използват максималния капацитет на тази кола, която имат. Факта, че съединителя постоянно създава проблеми при 50% от стартовете. Реално те не стартират по най-добрия начин, губят скорост, след това толкова повреди в хода на състезанията. Ботас винаги успява да хване добре пистата и в крайна сметка точките са по-малко от тези, които печелят за момента. За мен, как да кажа, големите отбори, които правят много силно впечатление, които са направили добри крачки напред в развитието си, са Ферари и Ред Бул от една страна, от друга страна Алпин също има, изглежда малко по-добър потенциал от това, което показва до момента, но все пак са на едно добро ниво, дори честно казано неочаквано добро. Макларен могат да покажат малко по-добра скорост, Мерцедес също. И от тук насетне ще е много интересно и мястото на Торо Росо, за които не става дума в момента. Торо Росо също изглеждат с автомобил, който съвсем не работи така добре, както се очакваше това да се случва, с доста по-ниско представяне
отваряне спрямо останалите от това, което имаха миналата година. И тепърва наистина ще разглеждаме това съотношение на силите, което ще даде в някаква степен ориентация за това, кой ще успее да победи. Предвид историческите натрупвания в развитието на автомобилите, честно казано си мисля, че стартирайки от едно сравнително добро ниво, да, с някои проблеми, Red Bull изглеждат в най-добра позиция, защото ако те развият базата, върху която са стъпили в момента, с темпа, който по принцип сме виждали това да се случва, може би няма да гледаме чак толкова интересно първенство до финала, но все пак да видим. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.